Искате ли да бъдете наистина магнетична жена? Тайната не е в облеклото или в гримът, скъпи дами. Тайната е в енергията, която излъчвате. Чуйте! На първо място овладейте емоционалната енергия. Това е от съществено значение за вашето съхранение, скъпи дами. Истинската магнетична жена знае много добре как да запази спокойствие, да излъчва увереност, за да съхрани своя магнетизъм. Най-важното обаче си остава съхранението на вашата сексуална енергия, защото тя е тази, която дава възможност за съхранение на магнетизма. Скъпи дами, внимавайте какви партньори допускате до себе си. И не минавайте 5-6 бройки в рамките 18, 30, 35 годишна възраст. Внимавайте, защото прекалено много мъже изземват цялата енергия на вашето тяло и губите тотално вашият личен магнетизъм. Много е важно да останете себе си. Колкото по-автентична сте, толкова повече ще привлечете точният за вас човек, защото стойностният мъж ще цени вашата автентичност. От всичкото казано, най-важно е да запомните, че съхранявате ли вашата енергия, вашите мисли и чувства, със сигурност ви гарантирам, че ще привлечете това, което вие, скъпи дами, искате. Няма да има разминаване.